Варна, квартал Чайка. 46-годишната пияндурница Васил не може да спре да се набива всеки ден, като бие сина си. Чакай, бе! Отново ли пиеш? Ай, педал. И написа отново. Какво викаш? Значи аз много трудно се напивам. Ясно ли ти, може? Много трудно се напиеш, бе. Ами какво правиш? Аз съм махал тук, бе. Махай се, знам, там. Баща ми ме наби тук и що пред публика. Значи момчето много ме ядоса, иска да го причукам, да му чупя ръцете и да му изкрива пръстите, като не му остава да се напия този малък педерас. Направо ще го намеря сега и ще го притрепя. Ще види той дали ще ми се оплаква, дали че съм се аз напивал. От когато бях много малък, баща ми като се е родил, почна първото нещо, което направих, вместо майка му да го кърми, е да пие алкохол. Той целия си живот пие алкохол и е пиян постоянно. Писна ми вече. Ще се спре ли това? След като 46 годишния Васил започва да взима хапчета против алкохолизъм, нещата започват да се оправят. И отношенията между баща и син се оправят. Many months later.